Здравей, скъпи, аз съм Максимен. Сте добре дошли в Развъдник за лисици, където днес сме тук с Дест. Това е артистичният псевдоним на човек, който се казва Величко. Както и Мъци е артистичният псевдоним на човек, който се казва по някакъв начин. Привет, аз съм Дест. И съм тук като ко-хоста на One Up, едно предаване за гейминг култура и различни неща за подрастващата младеж. Що ме гледаш мен, аз изобщо не съм подрастващ и сочиш на грешната страна. Ето, просто тук можете да се абонирате за One Up. Ето там може да погледнете One Up шоуто. Мъци ни беше на гост, страшно забавен епизод и сега просто връщаме жеста. Отделно имам собствен Twitch канал, по който стримвам гейминг и рисуване, триденце, някакви такива неща, различни артове. Ама едновременно ли? Зната игра цъкаш, другата рисуваш. Ми да, имам няколко монитора, няколко ръце. Значи хората бяха затрупани с информация, с контента. Между другото и на мене много ми хареса да ви бъда на гост и получи се едно много свежо предаване, според мен, макар че бях много уморен и грам не ми се идваше. Не, ти личеш изобщо мен. Да, не ми личеш. Много висока енергия в цялото нещо. Наистина имаше. Я само да кажа на хората, този клип ще качва в петък, ние вече сме с нов график на качване. До края на седмицата, т.е. до неделя вечер, можете да намерите Ти си лисица Switcher на сайт с 10% отстъпка. Това Switcher, който носиш ли? Да, на него пише Ти си лисица. Страхотен Switcher. Да знаете, ето тук можете да го намерите до края на седмицата с 10% отстъпка и сега да започваме. Този блок в квартал Сухата река в София живее 39-годишната самотна майка Красимира Росенова. Ух, 39. Не изглежда на 39. Ими, щото пуши. Аз между другото мислех в началото да кажа, че си баща ми и някои хора щяха да повярват. Нейното семейство не е от най-традиционните, тъй като 5-те и деца са от 5 различни бащи. Тук виждам проблем. 5 деца от 5 различни бащи. На 39 години. На 39 години, това си ачивмент даже. Красимира не поддържа връзка с нито един от бащите. Най-голямата и дъщеря Наталия е на 19 години. Шестимата делят двустаен апартамент от 60 квадрата. Гордо, колкото той апартамент. Да. Ама и онова е панел, разписано, това е малко голямо. Гордо, колкото той апартамент. Много скромен човек за триетажен мезонет в центъра на София. Сега няма нужда да казваме на хората. Ти всичките ли момичета, де тук се разхождат, да ги познаваш или... Са Павлина, като гледа клипа, ще кажа... Абе, мани, те ядат хайвер децата, много са бедни. Какво да направя, такъв човек съм. Казва тя. Лека жена, лека майка. Виж и веждите колко са нежни. 39 годишна. Е, да, нарисувани ти. Как иначе ги ловиш? Харесвам живота, обичам живота. Харесвам мъжете. А, да си дойдеме на думата. Някои хора живеят за да пият вода. Примерно, монаси. Те живеят за духовно... Тя живее за друго духовно нещо. Не обичам да съм сама. Но проблема е, че със всеки с който бъда, после посечено обстоятелство имам и дете. Не ми преча децата. Да бе, то па е бати проблема, за кой изобщо го споменава. Дребна работа. Случайно просто така, се познавам с някой хоп, едно-две кафенца дете. Но виж, вика, не ми пречат децата, тя на двора си живеят, там тичат си, изобщо какво. Си, какво си хванат, това ядат. Още съм в процес на търсене на истинския мъж. Мъжа, който ще ме обича, който ще обича децата ми. Сигурно съм, че ще го намеря. Тя разчита да не и направи дете, примерно. Да, обаче да обича чуждите деца. Ти представяш си колкото и да е истински един мъж, как ще обича 5 чужди деца като свои. И те са 5 чужди деца. Всяко е чуждо. Това не е едната стая, не? Ами, не знам, мисля, че е стаята на всеки, защото те са петима. Да, живеят 60 квадрата. Две стаи. Между другото, тя е в оранжево. Знаеш ли какво значи това? Значи, че тя е лисица. Как това... прави лисицата? Явно така прави лисицата. Даже виж каква поза, се едно той Джак от Титаник ще рисува гола. Красимира напълно е изоставила ролята си на майка и предпочита да излиза с мъже, вместо да си стои вкъщи и да се грижи за своите деца. По тази причина 19-годишното момиче почти изцяло е поело грижите за дома. Майка и почти изцяло е поела нещо друго. Но не грижите почти за дома. Почти изцяло е поела много пъти. Какво иска това детенцо ми? Аз съм млада. Те първа ми се живее. Да. Имам деца. Еми и тя голяма вече ще помага. Еми да, ма тя няма деца. Какво да помага? Ти като си млада и те първа ти се живее на 50 години. Аз съм млада и още ми се живее, казва тя. Може не, още бе, нямат... те първа. Това... Те нямат огледала в тях, ма. Значи като е била на 30 години, не се е живеело. Е сега те първа и се живее. Оле, те първа и се живее, наистина. Според мен не е живяла нещо. Това всъщност е много по-дълбоко, защото действително човек колкото по-стар става, толкова повече му се живее. Искам да живея. Сега ми е времето. Кога да живея после? Ми преди 10 години. Да ти кажи, преди 10 години ще е живяла. В смисъл, тя не е спирала да живее. Как казва, че сега ти първо започва да живее. О, ме! Да... Представяш ти си и сте 10 години още 10 деца, отца те първа почва. Една събота вечер Наталия решава да отиде на клуб с приятели. Там обаче тя попада на майка си,
която флиртува с поредния непознат мъж. Тя откъде знае, че е непознат? Жената може първо да се запознава с него, да, и просто да флиртува. Чат онлайн, нещо такова. Пресилен е този персонаж. Изглежда ми измислено цялото нещо. О, не, не е измислен как. Между двете избухва скандал. Ти какво правиш тук? Да, да, и да. Виж за кого се е натокала. Загледам гърдите и удрят пъпа. Ама пет деца, всеко се е хранило. Сигурно се е случило две деца да се хранят едновременно. Едното фаща гърдата, отива да се храни в хола, а другото в банята. Те са Wi-Fi. Какво правиш тук? Какво правиш тук? Нали се разбрахме да гледаш днеска децата, което? Как така тя казва какво правиш тук в клуб, където излизат млади хора? Пак ли? Пак ли? Ти сам нямаш кротко, ли? Кротко. Не помня от кога не бях излизал с приятелите си. Покрай ангажиментите и децата за... А защо в тази пещера си излезнала с приятелите си? Разбрах се с майка да гледа децата днеска, тази вечер. Единствената ми свободна вечер. Една единствена вечер. С една единствена вечер разполагам. По този начин показва среден пръст цензурно. Една вечер. Една единствена вечер. Тя не може да се прибере да ги гледа. Трябва да ме лиши от всякакво удоволствие, от всякакво забавление. Еми няма себе си да личава от удоволствие. Определено няма себе си да личава. Тя каза, че се е разбрала с майка си. Проблем в семейството. Има лоша комуникация, да. Коя сте, че ми държи сметка? Коя съм аз ли? Ти коя си? Ти майка ли си? Седи да вика на майка си, ти коя си, бе? Дъщерята много ме... Каква си би ти, бе, бе? Много ме дразни дъщерята, защото пищи. Са тя е права, явно майката греши, тя е антагониста на епизода, целтачката, но дъщерята много пищи. Не си никаква майка, само под име ми се носиш такава. Така ли? Галина вкъщи, малките са вкъщи, трябва да ги гледаш. А ти какво правиш тук, ти за какво си? Аз какво правя тук, аз ми си приятели, на колко години какво си ти? Какво сме се разбрали ние с тебе, бе? Какво сме се разбрали ние с тебе? Не можеш да казваш не ми вдигай тон, докато ти самата и вдигаш тон. Един път и аз да реша да излезна от 9 месеца бременност и 6 месеца майчинство вкъщи. Нямам ли право малко на личен живот? Добре, да, това означава, че тя година и 3 месеца не е излизала и е била заета с детето. Еми тогава за каква е лека жена ни я представя? Голямата дъщеря на Красимира, Наталия, се надява, че майка и поне веднъж ще се прибере на време. На време за какво? Се прибере от дискотеката. Вечерния час. Супер беше, бе. Какво беше това? Ама той е различен от Тония. Той е различен от Тония. Тя ги носи вкъщи, където има 5 деца, ли бе, мен? Ей, не е като да няма място. Все пак 60 квадрата. Поне в един квадрат могат да легнат те. В останалите 60, 59. А, няма пасаж. Малко по-тихо, че децата спят. Тогава се взема. Знаеш колко часа? Ти не спиш, има. Странното е, че тя не изглежда като лека жена, прилича на счетоводителка. Счетоводителка, която отишла на почивка. Изчистих, сложих на децата, дедът сложи ги да легнат. В колко часа? След 3 часа трябва да ставам за работа, ти знаеш ли това? А защо трябваше тя да седи будна, Наталия, по време на, след като след 3 часа трябва да става на, за работа? Мисля да си легне и да си отиде на работа. За да даде на майка и да разбере. Майка ѝ е направила гадно тази вечер и сега трябва да й върне съсечено. По време на скандала между Красимира и Наталия се стига до обиди и остри нападки. Красимира не желая да приеме. Наистина няма да има бунга-бунга. Ме намесата на дъщеря си в личния живот. Колко е часа, бе? 10:30 е. Оставяй да закусваш, хайде. Мога ли да попитам колко часа се прибра? Какво те интересува? Нали тя е посрещна? Да. Интересно е, че са часовниците като цяло. Ти свободна жена, не живееш сама. Така ли, кога започваш да ме храниш? Кога започваш да... Аз те храня, майко. Ти парите си храниш. Когато започваш да ме гледаш и до... Но наистина я храни тя. Абе, ей, тъпа майка, тъпа майка! Човеш, моя дом, няма ми се бъркаш в живота. Мамо, ти никъде не ни водиш. Да, никъде не ни водиш. Тези пък седъмте джуджета. Кога ще ни заведеш някъде? Всеки път обещаваш, никъде не ни водиш. Ти какъв ти е проблема и на тебе? Ми нали ти казва, бе, наистина имат много лоша комуникация. Даваш им винаги празни обещания. Винаги им даваш празни обещания. От кога им обещаваш да ги заведеш в парка? Ти водиш ли като им обещая? Аз като мога ги вода. Ами ти като им обещаеш, тя не ги води. Нали я чух какво казвам? Аз съм им повече майка от тебе, бе, майко. Слушай, бе, сега внимателно. Се разплача ли? Не, тя се прозява, бе. Слушай, бе, сега, слушай, нивото. Ще ви вода в парка. От сега казвам при едно условие. Пари за глупости там няма да дам. Ей, децата тъкмо да се зарадват и тя да ги секне. Аз сега Дърто Магаре, преди малко аз съм млада, сега ми се живеете, първо почвам. Дали сега си пише с някой? Ами да. 100%. Е, сега ще видиш. Това е характер. Ма по-добре, че да не ме ударите. Що бе, ти не си ли свикнала за те тупат? След малко съм ви приготвила една изненада. Ма ако продължавате да ме дразните, добре. Ще ви прибера вкъщи преди да е дошла изненада. Това е изненада, майко. Ето ви изненадата. Нов мъж.
този бък кой е? Ех, как знаеш? Ма виж как по земята се едно е на 15 години. Ето и изненадата. До вечера няма да може да спите. Как сте, банда? Здравейте, деца. Приятно ме, аз съм Наско. Това е моят нов приятел. Предната вечер тя говореше с един, прибра се с друг и сега вече има нов приятел. И кога успя? Мен тя не спира. Това същия ден ли се случва или след няколко дена? Това с парка. Същия ден? Събуди се, не беше спала. И се надявам, че няма да ме излагате пред него. Как няма да си излагате. Може ли да се запознаем с вас? Днес с него съм много щастлива. С него си много... От колко време го познаваш? От вчера? Дори не от вчера, от днеска. От днеска. Тя сега се запознава с него. Не ми дръж сметка, казах да... Моля майко, да нали се разбрахме да излезем семейно? Ами те излезнаха семейно, просто навънка се присъедини друг от тях, който, към тях, който не е от семейство. Нали се разбрахме да излезем семейно, бе майко? Мъкни колко културно от... да се държа? От уважение... Тия деца как искаш да пораснат? Вижте, това е новия ми мъж. Кажа да порастите, по има едното с другото. Обещах на децата пикник, оставаш тук с тях. Не, така, не, да, така ми не познаваш моето момиче. О, заплашваш ли ме? Не, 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 дей да говориш така на кака. Не дей да говориш така за кака. Тя наистина ги изненада, бе. Писал, обещай ми изненада и държи на думата си. Понякога е честна. Изненада си ги. Направо вика, обещах на децата пикник, сега ти оставаш тук и аз отивам с него, бе, знаеш си. И говори така. Мамка, стани да вдигаш скандали. Постоянно вдигаш скандали, за нищо. А ти пък вчерашна пикова къде. Ма това не е ли момченце? Мене ми изглежда като момченце с дълго коса. Ама то на тая възраст е трудно момченце, да се каже. Момченце, момиченце, пиква си обида и за това. Да. Как мога да говори така на детето? О, това нищо не е, сега ще чуеш. Майката Красимира отново не е напазарувала и не е сготвила нищо за своите деца. Какво правите вие? Защо едете кетчупа? Защото кетчупа е за ядене, бе како. Хляб с кетчуп ли яде? Еми да. Важи, важи. Какъв е проблема? Това е като филия с лютеница, ама с кетчуп. Ма виж какви сме ксенофоби. Защо можеш да ядеш филия с лютеница, ама не можеш филия с кетчуп? Само кетчуп. Тя не ви ли направи нещо да ядете? Не, каза ни да видим какво е в хладилника и да се приготвим. Малките ядат кетчуп. А ти, нас коментата как седи там? Абе, що са толкова против кетчуп в това предаване? Защото не е българско. Ако беше лютеница, а те какво правят двамата? Говорят си? Абе... Малките ядат кетчуп. Кой яде кетчуп? И тя колко е навътре в сюжета. Децата ядат кетчуп. Кой яде кетчуп? Децата, аз имам деца, не бе? Малките ядат кетчуп, защо не им направим нещо да дадат? Как да ядат кетчуп, бе жена? И аз ще их да го ям, ако не беше влезнал. Ама то по-добре това, отколкото друго, че тук ви шесто дете се пръкне. Като една майка ти не можеш нещо да им сготвиш. Е, браво, пак има нещо за ядане, какъв ти е проблемът? Да, можеш и тухли да ядат, важното е, че ядат. Тя обадила ли се да ми каже на мен? Знаеш колко мръснито ми е потъпява. Тя на мен обадила ли ми се? Тя не те вижда, за да ти се обади. Пияна ли е, бе, мен? Казва, че пияна. Да, обаче чуваш ли, тя, що не ми се обажда? Тя не те вижда, за да ти се обади. Тоест, какво тя трябва да я види? Тогава, здрасти, ще ти се обада, ало! Ще ми се обади, ще ми каже. Ела зато тук, ела. Здравейте, банда! Как сте бе, деца? Бе, той си има едни и същи реплики. И първия път, като ги видя, така каза: здравейте, банда! Как сте бе, деца? Това е същия, нали? Сигурни сме чести. Да, бе, това е нас коментата. Успокоихте ли се малко вече? Това е човека, с който ще живееме от тук нататъка. Искат... Не мога да повярвам как... И къде ще го поберат този голям мъж? Това беше и моя въпрос. Здрасти, банда! Как сте бе, деца? Как сте бе, деца? Успокоихте 60 квадрата, 10 за мен, оправите се. Те не искате, не ви питам вас. Искаш това навик да живее с нас? Ти да ме чуете, питам! Абе, това ще стане метал певица, като порасне. Ааа! Прилича на старата солистка на Nightwish. Ти няма да ти ме да ме чу... Млък! Какво млък? Ти да ме чу да питам, искаш ли да ме чу... Ти да ме мъжеш човека, се поберем тук, ти ми носиш седми! Живеем в апартамент 60 квадрата! Но какво лошо има ще бъдем? Но какво лошо? Гръкия човечеца, ма какво от това бе? Важното е, че живеем! Радвай се, че това имаш над главата ти, защото можеш и това да нямаш. Ти нормална ли си бе? Не знам, Наталя, какъв е проблема, защо се сърди? Че Наско ще живее с нас. О, гледай какъв брутален кадър. Ама какъв е тоя кадър? Майката мигнала ли е в момента или... Къде 6 души, там и 7? Не е проблем. Той обича децата, ще ги обгрижва. Здравейте, банда! Успокоихте ли сме деца? Вика, къде са 6 човека, там и 7? Да, то няма... 5 от тия човека са деца. А на Наско какъв му беше проблема да се премести да живее с майката, само че не в този апартамент, а в неговия апартамент. Да, и да оставите. Писани от нейните лигащини и от нейните прищевки. Няма да се съобразявам с нея.
Наско ще живее с нас и толкова. Още същата вечер Атанас донася багажа си и се настанява в дома на Красимира и децата й. Много е бърз. Аз не разбирам колко време минава между всичките тия неща, ма това на следващия ден ли се случва? В смисъл, тя се запозна с него в парка. Да го приемем, че на следващия ден не просто се случи. Що нашите дрехи? Защото Наско трябва да си прибере дрехите. Значи Наско е по-важен от децата й. Петте и децата. Да, де. В смисъл, поне може да има едно детенце фаворит и на него да не му премести дрехите. Сигурно с фаворита няма да е това дете си бърка в носа. Или това дето и крещи всеки ден. Да. Няма да казваш кой да живее в този дом. Значи, ти чуваш ме какво казвам аз? Тия малките много ме изнервиха. Много ме изложиха пред Наско. А Наско изобщо не се излага. Наско май го боли фара, жестоко ме. Здравейте, банда! Какво става, бе, деца? Как сте, деца? Няма къде да спите. Абе, добре сте, бе. Какво се правите? Растат ли пишки? Не знам какво искат от мен. Мешат ми се навсякъде тия... С извинение, Еми ето, зла е жената, наистина е много гадна. А тя е голема обида от нея да ги нарече така, защото намеква, че ще излезли от друга дупка. Но са точно такива. Не може те да ми държат сметка. Аз как ще живея? Ами не могат такова. Решенията, които взимаш, не влияят на техния живот и не им пречат на тях. Обаче не е така. Не стоят така нещата. Пречат им. Наталия отива с брат си и сестрите си в магазин за дрехи втора употреба. Тако, къде ще ги носиш тия роли? Училище. Ще ходиш тях на училище. Да. Навън ще излиш тях. Не, какво не става. Дай ти слава. Някакви по-економиши да мой нас. Ма това не са ли ролери? Аз не съм с пет, защото никога не съм карал ролери. Ама не са ли това? Да ти кажа, да. Това, май... Не трябва да си с пет, за да различиш любовки от ролери. Май не вършат същата работа тия ролери. Как сте, банда? Харесах си тези две блузки. Хайде да ги купим. Какво е да само една? Кажи, бе. Може да ги купиме. Тя пак се раздава супер много, бе. На всеко дете е взе по нещо. Бог е взел любовта от майка им, но е дал двойна любов на сестра. И още любов им идва на децата от едно трето място. Да. Как сте, банда? Какво става, бе? Добре ли сме? Той винаги казва, да е също. Как сте, банда? Какво става, бе, деца? Ама без да чака отговор на как сте, банда. Наистина голям егоист. Много си изморих вече. Не мога. Не знам как да свържа двата края. И отстрани седи продавачката и му, госпожо, не ме интересува. Айде плащайте. Не отстрани отпред. Наталия се старае да остане спокойна пред децата, но вътрешно все още е бясна на майка си заради събитията от последните дни. Откакто Атанас се нанася в дома на Красимира, парите вече съвсем не стигат на многодетното семейство. Чакай, той няма къде да живее, няма пари, сигурно е много добър в легото. Е, сигурно тук сега мисли как да започне да нарича децата, защото умръзнало банда. Не, сигурно си мисли, ма колко са кефът да ги наричам банда. Здравейте, банда! Младият мъж е безработен и предпочита да живее на гърба на своята приятелка. А, ето е, бе, ех тия деца, бе, целата къща разхвърлят нея пак. Бандата ли, бе, какви деца? Той е безработен и предпочита да живее на гърба. Абсолютен се отак! Тя има пет деца и прави невероятни избори все още. И освен това, нали тя самата е хрантутник? Откъде идват пари? Той само това трябва да стане малко закър на галин землякото, да знаеш. Не си слагам много захар. Сложа, да. Момента, в който трябва да си броиш зрънцата захар, бе. Постави малко захар, след това да имаме за вечеря с кетчупа. Не чак зрънцата, типа лъжичките. Ти като някакви мизерници ги изкарат тук. Добре, не са мизерници. Лъжичките захар да си броят. Ей, мляко не мога ти сипа. Няма, това е за галин малкото. Нямаме пари ходил. Ще ходим на процеса, но трябва да измислим нещо за вечеря. За вечеря няма пари. Ами няма да ядете пари. Не съм готвил нищо. Как така да няма? Парите свършиха, хладилникът е празен, няма какво да си яде. Гледа готово, той се ядосал, бе, мен. Погледни какъв поглед, бе, мен. Поста банда, няма пари нещо, а? Не ми измисли, не. Аз нямам какво пари. Да, какво да измисля аз? Аз на този апартамент не е мой, тия деца не ги храна аз. Аз съм пораснал голям мъж. Трябва ли да се преснявам за пари в този живот? Ма! Нямам взех заплата, платих тока, платих водата, платих телефоните. Знаеш, че съм на червено аз от доста време. Ами не мери си работа, дей! Каква работа, бе, да не съм луд? Много ми харесва, че го водят този разговор, след като са нанесли вече заедно и са решили да живеят заедно и са любовта на живота си един на друг. Ама той, виж как гледа надолу и е някакъв, аз съм, знаеш, вече на червено. Смисъл, не ме закачи, аз съм на червено. Казал съм ти го, иначе, да, ако имаше 10 бона в джоба, щеше да извади. Работа да си търси за 500 лева, дай го тогава да ходя да слугувам на никой. Тихо бе, Селтак! Извинявам се, трябваше да го кажа. Селтак, майката е мощна, дръта лисица. Наистина. Не е склонен да ходи някъде да работи за 500 лева да слугува на някой, обаче е склонен да не работи изобщо и да няма никакви пари и друг да го издържа на 40
кусор години. А тия деца с какво ще ги храниме? Те искат издръжка. Празно е тука вече. Е, ви ще те напълна! Тя му показва червените екзакти, аз съм червен. Аз съм червен. Нищо няма. Дадах ти последните преди да платиш сметките на апартамента. Добре, като каза за издръжка, някой плаща ли издръжка на тия деца? А, да. Нека посмучаме малко от бившите и любовници. Кой да плаща издръжка? Иван, знае ли, че това дете е него? И майката някаква... Кое дете? И кой е Иван? Кой е Иван? Двама от бащите се казват Иван. Той го познава ли? Тя му е разказала историята си. Е, сега ще разберем. Го питах, за да му кажа. Три смс-а му прати, той си сменил номера. А тя как казва? Имаш дете от някой? Как ще му кажеш? СМС, че бе, но... Тя 3 смс-а му пратила и обикновено като му прати смс и отговаря оператора. Иван си смени номера. Как да му кажа? По пощенски гълъб? Ми ние се виждахме даже. Е, ти какво? Ай, защо мълчиш до сега? Не разбирам. Значи те си аменкат. Защото не е станало въпрос за него. Не ти ли защото сега на къла, че трябва да искаме издръжка за малкия? И ми утре ставаме и заминаваме директно при него. Но не знам как ще реагира с този бурен нав, прознаваш му характера какъв е. Още на следващия ден. Кикбокс ли има в този епизод? Аз не знаех, бе. Ми, няма... Това ще бъде страхотно. Добре, бе, а след като Иван е толкова гаден човек, защо пък не обърнем внимание на другите бащи за издръжка? Защото те са 4! Не е като да нямаш избор. Отиди при някой друг да искаш. И сега нас коментат отива при него. Какво става, банда? Красимира и приятелят ти решават да направят изненадващо посещение на Иван. Но той изненадата обикновено трябва да е хубава. Бащата на малкия Галин изобщо не подозира, че има син. Фрапантен е това. Това е много безотговорно. Значи тя първо няма никакъв проблем детето да израсне без баща и да не знае кой е баща му. Второ, изобщо не е търсила издръжка от този човек и не й пука за това. И дори не е мислила да му каже още като е разбрал, че е бременна, че той е баща. В смисъл, той пък може да иска да е баща и да иска да има дете. Да не говори за нас коментата колко е несериозно. Това не е мъж на място, пичо. Живяхме повече от година с Иван. Началото добре се разбирахме. Дайно започна да ми посяга. Станах и спотидох. След време се видяхме. Казах му, че го напускам, да, но се оказах бременна. Не разбрах съвсем историята. И той е бил, тя си е тръгнала, след време са се видяли. Те са били години нещо заедно. Но след време са се видяли, казала е, че го напуска. След време, да, иначе те си били, да, е нещо не разбрах. Бременна съм, напускам течало. А какво? Дойдех до тук, къде живее. Звънях. Никой не се показа. Как да му кажа, че съм бременна с негово дете? Изключил си звънеца, бе? Да, то за това, за да не го притеснява тя години и нещо по-късно. Изключил си звънеца. Защото, нали, ако не му звъннеш, то няма как да отвори вратата. Никой не може да тропа. Знаеш ли? Здрасти, братленце! Какво става, Красимир? Здрасти, братленце! Е, банда! Видели сте? Ако са деца, е, банда, какво става, растете и такова? Как ти вика на нея? Е, скучо, брат! Как си, братленце? Какво ти правиш? Какво правиш с Красимирите? Има, ние сме заедно, братле. Така ли? Бе ви имете? Нани. Ваше ли? Не, намерихме го долу. И решихме да го качиме, така, защото... Искаш да ми кажеш, че аз съм баща на това дете? Да. Объркала си човек. Не е вярно. Исках да ти кажа. И как така сега си ти да дойдеш? Казах ли ти аз преди да заминеш, да ми се обадиш, че имам да ти казвам нещо? Ама на къде е заминал тя? Нали отишла, при него да му звъни, той не е отговарял, пращал му смс и той нищо не е казал. Сменил си бил телефона. А тя преди малко пред камерата каза, аз дойдох тука да го търса. Дойдех до тука, къде живее. Звънях. Тоест той си живее на същото място. Не ме кари да ходим. Защо чак сега ми го водиш? Не ме кари да ходим. Само съдилищата и съдилища няма да ме плашиш. Няма как да докупи. Ох, какъв е буклук това. Шибаната мента. А гей, колко секси брадичка е познал долу. Коя от двете? Е, това не е. Наскопуйката. Поставя, мрмача! Как сте, бе, деца? Да докажеш. Ще взема максималната издръжка, като знам къде ходеш и какво правиш и какви ги вършиш. Не, бака, не така. Нещо не е, моля те, не така. И сега какво правим? Каквото до сега бе насе? И какво мизерстваме? Мене ми писна от тази банда! Да тръгва на турне и... Довиждане, банда, чао деца! Какво правиме, Краси? Какво правиме, бе, миличко? Пак сме заедно. Аз съм безработен, нямам една стотинка. Ми намери си работа! Ми не ме взимат никъде, къде да намаря работа? А, преди малко, бе, няма да работя за 500 лева, сам ми не ме взимат никъде. И как па така не го взимат никъде? Много е странно. Като отвориш JobsBG, има хиляди обяви за работа в София специално, където се намира той. Как па така някой не може да си намери работа? Има високи изисквания човек. Да, не искал да робува на никой. И откъде да знам да стане дистрибутор на Oriflame? Те нали са си сами шефове, изкарват колкото са си заслужили. Или работят когато си искат. Работа има, стига да искаш. Виж, че търса постоянно. Какво търсиш? Не съм се затворил. Работа на бюро.
Еми, естествено. Аз искам да се да тропам с ръка и с крак и да викам на всички работници. Как сте, банда, върви ли работата? Какво става, банда, върви ли работата, бе, деца? Той според мен трябва да стане такъв лелка в детска градина. Или да започне работа в някой китайски завод. Какво става, банда, как сте, бе, деца? Как да го направя това нещо? Как да работя на две места? Ами ето така, аз как работя на... Как да работя, като съм в такава възраст? Как работиш на две? Знаеш много добре, че постоянно ходя в бюрото. Като не ти харесва, като не ти изнася, хващи си пъти си заминавай. До тук ли ще стигнем? Ти какво ми кажеш без мен? Че се познаваме от 3 дена и сега се разделяме. Така ли искаш да направим? Да. Добре, благодаря. Айде, това е. Бъй здрава. Чао, ще ти гледам аз толкова лето. Тихо бе, Селтак! Много е гаден. Отвратителен човек. О, отвратителен, ма и тя е отвратителна, и двамата са отвратителни. Ще ти, какво точно гледа той? Пари ли давал за тях? След този епизод ще се изкъпя. Ма защо бе? Петъка? Така ли? Да. Така и аз си гледа работа ти. Ти ще даже ми се молиш, не аз на тебе. Ти ще ми се молиш. Това са модерните Ромео и Жулиета. Тя горе на балкона и ти ще ми се молиш. Извинява, но като не му харесва този начин на живот, който е при мен, да си хваща чукалата и да се маха от мен. Аз винаги съм се чудил какво точно представлява чукалата, които си хващаш преди да се изметеш от някъде. Сериозно не задаваш този въпрос? Да, какво? Еми, какво имаш предвид? Тя харесва чукала. А! Не, бе, не, дори като се абстрахираме от този от този конкретен случай, ако се абстрахираме, какво представлява чукалата, които човек си хваща, за да се изнесе? Ще го задам в групата за задаване на глупави въпроси във Фейсбук. Да ходи да живее където искаш. Ако питам аз къде живее, като вчера ми е дошъл от село, викам, къде ще ми живее тук? А, той вчера е дошъл от село. Наистина е село так. Добре. Ма как се зарибила по него? Бели паста! Безработница ми са на червено. И съм селен и съм от село. Той държи на мене. Той държи на мене. Майко, един лев да изхарчи, откакто се е нанесъл тук. Само помага. Ти помага. Как помага, майко? Кажи ми как помага. Поне имам човек, който да ви гледа, когато мене няма. Да ви гледа, тя е на 19 години. Добре, че е нас коментата да я гледа. Знам, че Наталия е права. Разбирам я. Но аз също нямам вина, че попадам се на такива мъже. Аз също нямам вина, че попадам на се такива мъже. С нас коментата, като се е запознала, е имала 4 или 5 червени картона. И на нея не е и пука. Е, тя се изпълня, след това преди 5 дена се запозна с нас коментата. Те, безработен, на червено, няма къде да живее, иска да живее при теб. Да. Аз ли съм виновна за това? Какво да направиш? Страхотният избор, най-страхотният избор, аз ли съм виновна? И в момента звъни. Ами, дигни му да. Няма да му вдигна. Ще отговоря с тебе. Ама ти... Да, за първ път да не го вдигне. ама чакай, те имат и домашни любимци ли? Защото гледай там, има две купички с... Но там ядат децата. А ти го мразиш, ти мразиш всички хора. Аз мразя всеки, който не ни обича, майко. Ми че той, това не е много оферта. Аз ако мразах всеки, който не ме обича, трябваше да мраза. Смисъл, любовта е силно чувство. Не е задължително всеки да се обича. Тали иска да разбере как могат да накарат Иван да плаща издръжка за сина си. Съда назначава акушеро-гинекологична и кръвногрупова експертиза. Въобще не ме занимайте с тия глупости, не искам да се занимавам с никакви такива простоти и да доказвам аз. Тя му не се цъка с 9 обаче. А тя какво иска? Иска просто... Гледи я, погледи я да я. Оле-ле, гад ти погледа. Тя иска просто съда да каже, добре, щом тя каза, че ти си бащата, плаща издръжка. Вярвайте на моята дума. Не те интересува, не те интересува кой е бащата. Майко, казах, че не те интересува кой е бащата. Кой е бащата, аз си го решавам. Е, сега не е точно така. Ще издръжка на Галин, бе. Ти нали ти знаеш кой е твоя баща? Какво те интересува неговия баща кой? Не, не знам всъщност. Чули какво каза? Да. Бяхме на дискотека с друг. Иска да си почина малко. Увеселихме се, отидах аз на друго място. Пинахме си там. Знам ли да ми не е станала и там белята? А, така, значи добре, и тя не е сигурна. Била заедно с Соня. С Иван. Наско много добре избягал от там. Мисъл, мога да няма работа, мога да е на червено, но поне ума му сече. Да. Когато Наталия се прибира след работа, тя заварва вкъщи истински хаос. Тук само предупреждавам, май ще няма да бъде в тази сцена в следващата, но нещата ще станат много хардкор. Така че, ако имате слаби сърца, не продължавайте да гледате. Какво ядохте? Чипс! От сутринта сте на чипс и вафли? Да. Къде е майка ви? Е, тя пъна нищо не е доволна. Сега разбирам кетчупа лошо, ама да ядат чипс и вафли. Не е хубаво да го ядат всеки ден, ама толкова ли е по-зле? Спи, май! Още само ни запиши да пазим тишина. Е, вие много добре пазите тишина, маймуни. Еба ти бандата. Ставай, по никое време още спиш. Майко, ставай! Тя е умряла. А, не, мръдна. Мръдна. Паузира в грешния момент. Гледам някакъв клип, пази Сен Тропе, but you are in a bathroom of дискотека. Окей.
Красимира няма никаква представа, че преди два дни дъщеря й се е оплакала от нея в отдел за крила на детето. Абсурдно е нещо, до смисъл тя обича своите братя и сестри. Еми да, но лошото е, че сега ако съда, т.е. ако социалните решат, че децата живеят в лоши условия, не трябва да е така, те ще ги дадат на приемно семейство, където е почти сигурно, че условията няма да бъдат много по-добри от условията, които са там. Само дето няма да бъдат със семействата си. Това е малко лошо, което е направило. Приемно семейство са мъж и жена, които да гледат децата. Да, няма които да гледат жена децата... и мъж. Да, мъж, да, да. Мъж, не, мъж, мъж. Да, по принцип са мъж и жена. Само, че това обикновено се случва в някое село. На такива приемни семейства се дават супер много пари. В смисъл тази майка, която е самотна майка, ако взима 100, 200, 300 лева за отглеждането на едно дете, но ние ще им дадат 1000, 1500, 2000 лева. За да правят същото. Аз съм Мария Каменова от отдела за крила на детето. Моля? От отдел за крила на детето. За тук има няколко възможни варианта, който човек може да изпрати. Му една с коментата да го е изпратил, да и направи сечено. Всъщност не, май почти всеки я мрази, така че може всеки да го е направил. Малко е разхвърлено на спет деца, е така. И имате и животни, така ли? Не, всъщност това е надуваем делфин. Разхвърлено е малко, ама спет деца, съжалявам, така се... Така... А къде спят? Кой къде спи? Гледа легла, сочи ги, къде спят? Там спи голямото. Имаме едно 19 годишно момиченце, Наталия, тя спи там, тук с другите две момиченца. Знаеш, че не си добра майка, когато децата ти са голямото, второто, средното. И по-голямото момченце. Всичките на това легло. Ми да, те са малки, какво? Леглото е голямо, те са малки, какъв е проблема? Не виждам проблем. Его кучето най-сетне. Ето тук се беше замаскирало като хамелеон. А, знаеш, че имате и бебе на 6 месеца. То спи върху кучето. Но стая и за него, елата ще ви покажа. Не виждам проблеми. Заповядайте. Аз па тука. И сега някакви кърпи върху пералнята. То спи тука, какво? Той е малко. Не, то е сдолу. Аз по тя виждам. Даже го слагам в пералнята и тя като се върти го преспива. Само не разбрах това, къде ми цъфна сега на вратата от закрива на детето. Какво иска от мене от социалните или откъде? Аз така и не я разбрах какво се представи, тя го смотоляви. Така и не го разбрах, тя го смотоляви. А тя супер точно си каза, аз съм от закрила на детето. Мария Каменова от отдела закрила на детето. Моля? От отдел за крила на детето. И аз така и не я разбрах какво се представи тя го смотоляви. Ама какво иска от мене? Няма ли децата къде да спят? Има кревати, колко искаш? Е, малка е къщата, ама живот и здраве ще купа двоетажна. Двоетажна къща или кревати двоетажна? Живот и здраве ще купа двоетажна. Тя е на хипер червено, децата ядат кетчуп по цял ден. Ми тя спешава. Тя ще купи двоетажна къща. Как така? Бе? Не би иска да каже, че ще купи двоетажно легло да спят на два етажа. Отдавно ли да видя в хладилника? Да. А той... Ама и маргарин имам, в момента съм го изкарала, защото преди малко си мазаха децата. А, добре, що ми има маргарин, значи добре се хранат децата. Това маргарин, това бебе на 6 месеца. Не, за него няма, на него има бисквит с кисело мляко. Защото то май само маргаринчето е. А няма ли да отвори ние да видим? Те наши тук какъв е случай, ние сме го виждали друг път. Уж, че хладилника е празен и отварят да види, че хладилника е празен, обаче са забравили... Да, не са го изпразнили, че от ги е мързяло. Е, сега, че няма... Кой знае какво ме? Има маргарин, има сладко. Какво искат повече от това? Има шарена сол в шкафа. Да, да, това ще ядат. За обяд маргарин, за вечер е шарена сол. Ще я прищипат в тостера. И някъде помежду си сладко. Да. Айде, ако обичате да ви покажа откъде се излиза. Ако свършихме работа, кой откъде е? Вижте, че се опитва да играе най-лошата, ама дето няма едно добро качество. Абсолютна лисица и непокист. Кой говори тия глупости, бе? Кой ще ми каже аз как ще живея? Аз казвам, че сигналът е анонимен. Писна ми от тия съседи. Те ще ми кажат аз как да живея и как да си... Сигналът е анонимен. Писна ми от тия съседи. Стига сте ми се бъркали всичките в живота. Аз съм трябва да проверя дали децата живеят в риск. Ма децата не живеят в риск. Точно за това съм тук. Значи на нея задачата е децата да живеят в риск, за да има работа. И като не живеят, точно за това съм тук. Въпреки предупрежденията на социалната служителка, майка й е постъпила по-безотговорно от всякога. Галин! Той не ми се хора, моля ви! Моля ви! Отиваме към хора! Бисквитите са прекалено големи за това бебе, аз си го казах. Въпреки смразяващия ужас, бързата намеса на екипа помага на Наталия да се справи с шоковата ситуация. И най-накрая ги виждаме от екипа. До сега не се е случвало. Спаси ли са го? Това ескалира много бързо и дескалира още по-бързо. Какво е станало, бе, мамо? Моля ти! За малко не сигурихме, Галин! Какво е станало, бе? Колко сърце раздирателно, направо ще се разплача. Добре, вместо да се бият така и да се кечират там, не може ли да разбереме какво се е случило? Какво е станало, бе? Спокой се!
Жу, се, къде ходиш ти, къде кафе, ходиш? Кафе, мамо, бях, не знаех, че ще се случи така. А тя оставила детето само, т.е. спало и отишло на кафе, но другите деца са били в апартамента, нали? Намекваш някой от децата, че има... Не, не бе, ма смисъл, аз доколкото разбрах, всичките тия деца са се озовавали сами доста често. Смисъл, това не е първия път, нали? Уж майката ходи на работа на две места. Да не говорим, че те двете имаха една обща сцена в дискотеката, в която със сигурност децата са били сами. Няма да обръщат внимание на детето, защото детето му е само да ми каже на бебето, защото ще... Спокойно, не си виновна ти, спокойно. Много ясно, че не е виновна тя, бебе. Какво да правя? Не исках да го оставям само. Не исках да ги оставим сами. Ама кафето си е кафе. Благодаря, че ми запази детето, Господи. Какъв интересен кадър. Изобщо не го очаквах. И констатират, че Красимира вече се отнася много по-отговорно към своите деца. Мамо, може ли да си игра с носорога? Да! Отивай там! Днес Красимира е организирала за децата си семейна разходка в зоопарка. Иса, имам изненада за вас, деца! Как сте, банда? И да заобичам отново децата така, както ги обичах преди. Как прави лунната походка на опаки? Майката Красимира прекарва все повече време със своите 5 деца. Тя вече си дава сметка, че да си родител не е просто репродуктивна функция. Хубаво е, че си дава сметка за това след петото дете. След известно време. И макар все още да се надява да срещне голямата любов, 39-годишната самотна майка е убедена, че това не трябва да става за сметка на децата й. Последното обстоятелствено пояснение бих го зачеркнал. Смисъл, просто това не трябва да става. Нека не търси истинската любов, защото е много малък шанс да я намери в това нейно положение с 5 деца, самотна майка, която няма пари. Ега ти, виж колко колоритен епизод, само жалко, че не видяхме толкова много от нас коментата. А това беше днешния епизод, надявам се да ви е харесал. На мене поне ми се стори много готин епизод. И реакцията. А на екраните пред вас може да се абонирате за канала на OneUp Show, да намерите Мъци Мърч, където този дизайн Switcher варианта, обикновения Switcher месец типи бандана, ще бъде на 10% отстъпка до края на седмицата, т.е. до неделя вечерта. Да се абонирате за моят канал и да видите предишното видео с мен днес беше Guest Ambassador на OneUp. Ще се видим с вас следващия път и чао от нас! Бъдете страхотни хора! Довиждане, банда!